на въпрос на господин Вълчев. Ако става въпрос за наемите и таксите на общинските жилища, които наскоро бяха увеличени, искам да ви уверя, че те се променят на база минимална работна заплата. На 1.5.2012 година, съгласно решение на компетентните органи, тази заплата беше увеличена. Според решение, въведено още през 1999 година, кмета на общината се задължава да променя наемите и таксите на база на минималната работна заплата. Що се отнася до неплатените данъци, ви уверявам, че върху това се работи активно, правят се проверки и при налични доказателства се уведомяват съответните органи, предприемат се съответните мерки, в това число ние сезираме и съда, и НАП, така че това, което за първото тримесечие на 2012 година вече е факт, а именно увеличаване събираемостта с над 50%, категорично показва, че ние активно работим в тази посока и събираме тези данъци. Благодаря.